Здравейте хора, в днешното видео ще играем Backrooms Anomaly демото, защото цялата игра излиза на 24 юли, така че когато цялата игра излезне, я взимаме и ще я играме на видео. Но Backrooms Anomaly представлява като Exit 8, търсиме аномалии, ако има аномалии се връщаме назад, ако няма отиваме напред и трябва да стигнем до някъде, не знам до къде, така че нека да започваме. Така, как се играе? No Anomaly. Keep going, така. Anomaly present. Да, се обръщаме, ако няма аномалия, продължаваме напред. Така. Detection streak. Rock around on the first loop. Значи, това не ми се чете. Нека да започваме. Така, 10-0. Сега. Значи, staff only. Този трябва да го запомним. Така. Utility, Storage. Значи тук ще трябва доста хубаво да се гледа за аномалии. Да, то в първата стая няма никаква аномалия. Check the rooms. Чакай. Какво? То тук може да се отварят вратите ли? Леле. Не знаех. Така, да проверим в тази стая. В тази стая има ток и един стол. Така, нека да продължаваме напред. Тук тази лампа пресветка. Така. Flashlight. Как се пуска? С F. Окей. Така, в следващия едно. Тук виждам аномалия още в началото. Ето я тези стените. Леле. Доста са зловещи. Връщаме се назад. Да. Добре. Така, staff only. Тук имаше ли картина? Майче не. Ти нормален ли си? Да. Добре. Стола. Това си е така. Леле хора. Не знам какво ще следва напред. Но мисля, че ще бъде страшно. Така. Тук майче няма аномалия, така че продължаваме напред. И да, познах. Няма. Така. Чайте, аз го разбрах, той има общо 10 аномалии. Значи ще се целиме да ги откриеме. Ти? Добре, ти си нормален. Тук аномалия? Не, няма. Така. В сториджа също майче няма аномалия. Чакайте, тук нямаше ли нещо при вратите? Или аз се бъркам, не знам, продължавам напред. Ще видим, ако е правилно, няма нищо да стане. И... Добре, нямало аномалия. Така. Staff only, you can... Я тебе да те проверя. Така. Стола, стая... Аномалия, леле. Мухи. Как такова те над лампата? Леле. Аномалия? Да, аномалия. Защо? Още една аномалия. Май. Дали лампата ще пресветне? Така, тук не виждам нищо странно. Добре, лампата си пресветка. Тук при стола пак нищо. Картините 4 ли са? Да, 4 са. Този там си стои. Тук всичко си е така, лампата премигва. Мисля, че няма аномалия, така че продължавам напред. Да видим в следващата стая. Така, да. Добре, прави сме били, нямаме никаква аномалия. Така че продължаваме напред. Леле, майко, бати, страшен си. Бягай, леле. Леле, къв си страшен. Майко, чакайте, че се изкарах ангелите. Леле.
Този е... Ега си страшен. О, майко. Топките. О. Леле. Скарах... Майко. Видях, че тази игра е страшна вече. Така, продължаваме към следващата стая. Добре, намерили сме още една аномалия. Прави сме били. Тук аномалия. Тук не виждам по тебе нещо. Не, същия си. Картините са същите. Я. Стайчката тук. Нищо няма. Картините са си така. Лампите са си така. Продължаваме напред. Дали ще минем играта от First Try? От първия път. Сега... Не! Какво? Имало е аномалия? Къде? Аз ли не съм... Аха! Този път я видях аномалията. Леле! Ама преди малко как не съм видял аномалията? Как така? Вие ако сте я видяли, пишете в коментарите. Да, и се абонирайте и оставете по един лайк на видеото. Помагате доста. Добре, още една аномалия. То да не трябва да намерим всичките аномалии и тогава да свърши играта. Леле. О, балон. Майко. О, леле. Така. Още една аномалия. Да. Втора аномалия. Картините са си така. Ти дали си добре? Нещо тук, нещо зад вратата, не. Нещо тук. Така, няма нищо. Аха! Не. Добре, няма. Премигва лампата. Аз си помислях, че не премигва. Да, трета. Нямала аномалия. Никаква. Само да няма същите аномалии, защото доста ще се стресна. Добре. Тук нищо. Сега да видим в тази стая тук при кабелите. Добре, и тук нищо няма. Продължаваме напред. Чакайте. Тук. Да, тук всичко си е наред. Лампата премигва. Дано да няма аномалия. Къде е била аномалията? Само аз ли не съм я видял? Моля... Хора, ако сте видяли двете аномалии, които сме пропуснали, моля напишете в коментарите. Така. Мисля, че разбрах, където този е бил бавен. Да. Тук видях аномалията вече. Тук вече беше лесна аномалия. Така че се връщаме назад. Да минем играта. В това видео ще я минем. Добре, още 3 аномалии ни остават да намерим. Така. Ти бавно ли се движиш, бързо ли се движиш, не знам. Така. Сега. Ръката ти всичко добре ли при тебе? Леле, къде са тези аномалии, бе, човек? Аз ли не... Добре, водите са така или каквото е там. All visitors. Всичко си е така. Мисля. Но ще отида назад. Искам сега да видя дали ще съм познал, че има аномалия. И не. Нямало е никаква аномалия. Значи този така си се движи. Това вече го разбрах. Добре, нещо над мене ли е имало? Не знам. Така. Тук аз не знам дали трябва да се гледа и покрива. Така. Аз тук не съм прочел какво пише. Продължавам напред, за мен няма аномалия. Така, да видим. Сега... добре, нямало аномалия, yes.
коридорът е тъмен. Тук всичко си е добре. Тук пак всичко. Леле, вече се плаша от тази игра. Не знам какво ще ми даде и как ще ме изплаши. Тази игра е егати страшна. Но когато излезне цялата, я взимам и ще я играя на видео. Така, продължаваме напред. За мен няма аномалия. Къде е била аномалията? Пак ли е имало? Леле. Так. Къде е била? Добре. Ето тук вече ще гледаме. Доста често. Защо пак е тъмно там? Нещо да не е липсвало. Къде е? Я. Чакай. Какво има тука? Не, това е там при затварянето на вратата. Да. И тук го има. Ама къде е била аномалията преди малко пак? Не знам. Хора, тази игра вече е доста страшна. Не знам колко е страшна, ама... Staff only... Нали? Репорт. Да, така си е. Тука, този... Я чакайте да го огледам хубаво. Ти добре ли си? Защото може и по тебе да има аномалия, не знам. Ама... Леле... Я... Опа, тука са такова. Така. Тези са си нагоре всичките. Да. Според мен няма аномалия. Продължавам напред. Така. И добре, няма аномалия. Ето я аномалията. Видях я, хора. Ето всички изходи. Да. Просто не съм гледал хубаво. Още една аномалия. И ни остават още две. Докато минеме цялата игра. Така мисля. Така, къде ще са другите аномалии? Тука. В стаите. Тука няма нищо. Тука. И тука няма нищо. Онзи си е добре, аз го видях. Лампата. Добре, премигва лампата, така че продължаваме напред. Да. Прави сме били. Така. Юкен, нещо си там. Ти? Добре ли си? Така. Да, ти си добре. Стаята. Тези са добре. Тука нещо променено. Не, няма. Тука. Всичко тука си е наред. Тавана. Лампата. Добре, премигва. Чакаме малко да видим дали ще премигне. Ако не премигне, значи аномалия. Добре, прави сме били. Нямала аномалия. Този там си ходи. Не тича. Нормален е. Да. Идваме тук да видим. Да проверим, да. Добре, тук всичко си е така. Картините или каквото е там с надписите си е така. Тази стая, сториджа. Добре. Тук нещо променено ли има? Телефона звъни. Леле, къде звъни? Я гледайте аномалията, телефона. Връщаме се назад. Още една аномалия и ни остава последна. И играта мисля, че приключва. Да! О, добре. Леле, как се стреснах. Майко. Така, покрива тук си е добре. Ти нормален ли си? Последната аномалия да не е по тебе или е по тези неща тук. Така, сторич. Я гледайте последната. Чайте. Това преди имаше ли го? Защото аз не си спомням да го е имало. Така че мисля да се върна назад. Защото мисля, че това е било аномалия. Да видим дали съм познал. И... Айде!
Познахме, че е аномалия, минахме играта и чакаме 26 или 24 забравих да излезне мейн играта, цялата игра и когато излезне я купувам и ще я играем на живо. Така че за сега това беше видеото, благодаря ви, че гледахте, абонирайте се за канала, оставете по един лайк и до следващото видео. Айде, чао!